И така. Днес ще ви изнеса една част от октомврийската лекция във Варна и една от ноемврийската, която още не е изнасена. Ноемврийската е за богомилите, а първата, октомврийската, е една кратка лекция Храма на учителя, още не издаваната книга. Така да чуем някои важни неща за учителя, тъй като той все още не е разбран и ще мине много време, докато някой разберат точно какво е учителя. Казва: моите мисли аз всякога ги сравнявам с една реалност извън света. Ако виждаш само Бога, казва учителя, злото става мъртво. Става просто навсякъде, във всяка крачка, във всяка трудност. Клада, Голгота и така нататък. Виждаш ли само Бога, Бог се проявява и няма зло. Който е избран от Бога, казва учителя, е избран и от Сатана. Много важно, ще повторя. Който е избран от Бога, е избран и от Сатана. И чрез Сатана ще познае Бога. Тоест Бог го използва, за да приближи човека до себе си. Решението на всеки въпрос е постоянно мислене за Бога. Учителя казвам, моята мисъл е мисълта на живият Бог, с когото съм свързан. Доброто, което виждате в мене, принадлежи на Бога. Сега, казва учителя, мигът е равен на векове и хилядолетия. Така трябва да схващаш бързо, защото много динамично и трябва просто да знаеш какво се иска, какъв избор. При големи трудности се искат големи промени от тебе. Не да искаш някакво голо здраве и после пак да правиш глупости и промени, големи молитви, големи обещания, искрени, за да може невидимата помощ реално да слезе. Учителят е най-чистото изявление на непроявеното. Казва, аз поех върху себе си 9/10 от страданията на България, които предстоят на българите. На тях предстоят страдания само 1/10. Тези страдания могат да се превърнат и в катастрофа. Дори тази 1/10 може да се превърне в катастрофа. Скоро в София едно събиране, там с сестри имах. Ставаше въпрос за политиката, аз не се занимавам, няма да се занимавам, но всички тези политици са дълбоки пелени. Хабер нямат, ще ли да оправят, да не са оправили себе си, не познат Бога. След време Бог ще оправи, когато такива като богомилите, истинската цивилизация, са пожертвали за Бога на кланите, те не са съжертвали за идея, за народ, за деца, за професии, за живот, за самия Бог. Той ще влезе в тях и ще стане истински ръководител. И преди съм казвал, истинско образование ще има само когато шамани, жреци и такива като Боян Поп Богомил ръководят хората и душите, но душите и хората трябва да заслужат такива ръководители. За сега ще има по-други, няма значение колко време ще продължи това, защото за Бог времето. Така, казва, ако това учение се отхвърли и неговите последователи не го приложат, ще има катастрофа. Когато аз ви обичам, където и да сте в света, ще почувствате моята любов. Всичко ще ви върви, ще ви помагам във всичко. Единственото нещо, което мога да кажа на един паднал човек е да търпи, да страда. Мога да му дам само това утешение. Значи, има много хора в тежки положения, какво да правят. Те мислят, че трябва да направят нещо някой път. Ще търпиш. В изтърпяването е преодоляване на злото. Самото търпение, казва учителя, е силата на любовта. И там има едно преодоляване много важно. Някой път изпит е за смирение, друг път за послушание, но има случаи за търпение. Много важно нещо. Казва учителя, това е тесен път, за да можеш само ти да минеш през него и да дойдеш при мене. Там, дето насоча своята любов, то е разрешението. Там ще идеш. Ако си спомнете в книгата за храма на учителя, там на едно място учителя казва:
моето малко разположение към когото и да е струва повече, отколкото любовта на целия свят, събрана в купон. Забележете как говори учителя. Това не е мъдрец, не е светец, даже не е учител. Той е нещо по-дълбоко, но го наричаме и учител. Дойде някой и пита, ходи се при учителя и го пита: ти в Христа вярваш ли? Учителя казва: представете, че Христос дойде на земята и го питате дали вярва в Христос. Аз и Христос едно сме. Днес се проповядва учение по-дълбоко от Христовото, казва учителя, защото тогава нямаше условия. Когато познаете Бога, ще ме видите. Имаш ли любов, ще ме видиш. Въпросът е в любовта и майстор Екхарт казва: най-важното нещо е и най-нужното винаги е: имаш ли любов? От тук нататък вече ти имаш и Бог, Той е на твоя страна, ще получиш правилния съвет. Не говоря за човешка любов, някой път не говоря даже и за духовна любов, на по-високо ниво. Бог се е родил в мен преди създаването на света, казва учителя. Сам Бог е създал своята безкрайност в мен. Аз живея в Божията безкрайност и нямам нищо общо с човешкия живот. Аз съм древен извор. Милиони същества пият от мене, но не ме познават. Аз съм извор от преди милиарди години. Аз слушам Господа и Той ме слуша. Аз отидох при извора и станах извор. Който има велика любов, открива своя учител. Състоянието учител е състоянието безкрайност на прасъществото. Историята казва: учител има край. Аз нямам край. Аз нямам време. Времето има край, но истината в мене няма край. Аз знам, казва учителя, ходовете на Бога. Забележете как говори. Ходовете на Бога в себе си. Най-малкият трепет, става въпрос за свещеното, оттам нагоре. Най-малкият трепет. Бог е в мен от древни времена. Аз познавам Неговите трепети. Аз живея вътре в Божията воля. Моята любов диша в Бога и Бог диша в мене. Аз не живея свой живот, а живот в Бога. Аз никога не уреждам себе си, но Бог ме урежда. Забележете правилния подход. Някой иска да се устрои в живота. Учителя го е казал. Гробищата са пълни с устроени хора, осигурени хора. От хиляди години гробищата са пълни. Значи, никога не уреждай себе си. Има и любов към то, не е наша работа, казва учителя. Други същества уреждат нашия живот. Ние трябва да влезем в канала. Канала е любовта, мъдростта и истината, като принцип. И затова учителя казва: вие сте осигурени от преди 250 милиарда години. Само трябва да влезеш в това, което е истинския път. Други същества вече те уреждат. Почнеш ли ти да се уреждаш, все ще се устройваш. И богат да станеш, преди време 1 милиардер в Америка се хвърли от самолета си. Всичко има. Обаче вътре е празен. Няма такова уреждане, ако Бог не те уреди. Тоест, ако не се посветиш живота. Неговата велика воля е и моя воля. Това, че посетих България, никога не може да ми се изплати. Даже и 10 милиона свещи да ми запалят, никога не може да се изплати. Който ми люби, ще го науча да се справя с всички ветрове. И следващата идея също е в храма на учителя. Моята истина е по-дълбока от вечността. Всичко видях и Бог ме видя. Тук става въпрос за опит от милиарди години. Всичко опитах и Бог ме опита. Аз съм врата за вас, но ако не ме разберете, ставам стена. Аз имам по-дълбоки методи от всички учени. По-дълбоки методи от всички учени. Имам методът на истината. Невидимият свят е отворена врата за мене. Аз съм истината, която може да смути всеки човек.
Когато се намерите в крайна нужда, обърнете се към мене със съзнанието си. Аз ще ви помогна. Мохамед казва подобно нещо. Вярвай, представяй си, че Бог е до тебе и Той е до тебе. Даже да не го виждаш, Той е пак до тебе. Въпросът е да имаш силна идея. Но ако се повдигне едно гонение, колко души от вас ще изтърпите? Затова аз не искам да ви слагам на хлъзгава почва, защото във време на изпитание се вижда истината в човека. Аз избягвам това. Ще се изпълни не волята на света, а не волята на лукавите, но моята воля и волята на Отец. Аз ще разпръсна враговете ви. Ще ви помогна и ако ме обичате и жертвате живота си за мене, всичко ще направя за вас. Аз прекрасно бих отишъл в пустинята и бих си прекарал живота. Но аз съм ви събрал тук, за да имам главоболие с вас. Защото такава е волята Божия. Аз не ви срещам за първи път. И сегашните мъчноти, които вие ми създавате, те са цвете, защото в миналото са били по-големи. Ако се съмнява някой в мен, по-добре да стои на страна. И моля всички такива, които се съмняват, да не обиждат духа ми, защото ще пострадат. И само го тебе, дяволе, казва учителя, мога да те накарам да вървиш в пътят на истината, но не искам. Учителя казва, че може да накара и дявола в пътя на истината да го вкара, но не иска, защото си има причини. Ако вие не се решите да се мъчите, аз ви считам, знаете ли за какви? Казва учителя. От черните. Става въпрос, че има нещо мъчително придобиването на тайната на Бога в себе си. Защото сме посеяли много мрак в миналото си и този мрак е нашата тъмнина, е наша, наречена карма. И за да я пробием, понеже тя е наша, но е голяма и натрупано, много трябва да се измъчим, за да направим този пробив. И казва, единственият човек, който може да ви помогне в пътя, в който сега се намирате, това съм аз. Верно, има и много други учители. Тук става въпрос за нещо по-дълбоко, за тези, които знаят как да слушат. Ако аз ви изоставя, вие сте изгубени. Ще кажете, някои изглежда са казали на учителите, ще кажете, ние познаваме само един Господ. Учителя отговаря, вие имате грешка. Толкова беше така, Бог нямаше да изпраща такъв учител. Вие имате грешка, да не говорим, че аз познавам един Господ, то това е под въпрос. Ние не пъдим никого. Става въпрос и за лекции и подобни неща. Ние не пъдим никого. Ние не викаме никого. Бог го повиква чрез ангелите, като поканване. Човека сам се изпъжда. Аз съм забелязал в някои градове, изнасям някой по-дълбок закон, някои не могат да го понесат. Заминават след време, пак питат за лекциите и така. В София една група напусна лекциите, когато изнесех как да се спасим, да се отървем от светлината, успеха и щастието. Една групичка замина. Няма значение. Тъй като нито успеха е важен, нито щастието. Щастието, аз съм изнасял лекции, щастието е наказание по Алхалач. Точно така е, блаженството е друго нещо. Така, сега ще ви кажа две лекции кратки за богомилите. На еврейската лекция, която още не съм изнасял, но реших тук да ви кажа някои неща. Първо за богомилството. Богомилството е велик дар за вътрешното развитие. Богомилите притежават тайнствена сила за живот. И понеже са чисти, те видели тайната на този живот вътре в жертвата. Тук даже не става въпрос за преданост. Предаността си е преданост. Тя трябва да озрее в по-високата си степен жертвата. Човек, който не се пожертва за Бога, нищо не може да направи. Нито за себе си, нито за другите. Нищо. Окаяна работа. Затова това е пътят.
Богомилите са видели истинното в жертвата. В тази жертва, която е любов към истината, се съдържат всички добродетели. Накладата, тялото изчезва, но душата става храм на истината. И така, великият подвиг на богомилите се нарича самоотречение, за да може Бог да израсне в тебе, да се роди в тебе и чак след това почва истинския живот. И в последствие и истинската държава, за която много хора само мечтаят, но хабер нямат. Защото се минава през клади, за да станеш първо истински човек. И после даже пак няма да оправиш другите, а Бог ще ги оправя, но чрез тебе. Затова учителя казва, който иска да оправи хората, нищо няма да оправи, главата му ще побели и ще стане по-лошо. Той не оправя себе си. Така. Ето защо богомилството е истинско явление в нашия живот. Богомилството това е едно велико пренасене в жертва на Бога, докато останалото човечество е още отдалече от тази жертва. То само си мечтае за някаква справедливост в живота. Но при тези хора нищо съществено няма да се случи, защото егото е там, а в жертвата егото умира. Тази богомилска жертва е едно велико подчинение на Бога, а другите, които не са се подчинили, те какво могат да очакват? Ще обясня. След тази велика жертва се придобива висш разум, висш дух. И от тук започва истинското разбиране за нещата. Извън тази богомилска жертва към Бога, всички тези, които са останали да съществуват, застрашават развитието и своето, и на близките около себе си. Те са остатъци от човешка раса, която е проблем за самата себе си. Това са хора погълнати от човешкото, а не от божественото. Богомилството е едно от големите световни учения по духовност в чист вид. Богомилството е държава на духовността. Значи не говорим за религия. Преди време казах, учителя казва, днес има много религиозни хора, но те не са духовни. На друго място, вие сте християни, но не сте синове Божии. Край. От тук нататък, колкото искаш бъди християнин, щом не си син Божий, всичко е напразно. Това са общи приказки. Така. И тази духовност и до сега работи за пробудените българи и народи. Тя продължава да живее и да работи истински. Истинският рай не е в религията, а в духовността. Богомилството си остава непобедимо и тогава и сега, защото това е чисто духовно влияние, а не религиозно или църковно дело. То е дело на безсмъртието. Богомилството това е вътрешната страна на българския народ. Това е духът на българския народ и това не е църква, а високо място в духовния и божествения свят. Богомилското учение е велик предтеча и посев за бъдещото българско и всеобщо безсмъртие, към което ще бъдат призовани достойните и пречистените. Богомилството е необикновено учение за безсмъртие. Богомилите не държат на светско общество, а на Бога и на духовно общество. Богомилите са били обучени в преодоляването на изпитанията. Много от тях са минали през мистериите на Египет, най-вече съвършените богомили. И затова те са солта на земята. А що е солта? Божествената мъдрост. Така, отново за богомилите. Еретиците, това са съществата на истината,
Какво казва Алхалач? За малко се отклоня. Много дълъг път трябва да се извървиш и да се посветиш на Бога, за да станеш еретик, т.е. достоен. Голяма преданост, нали? Думата ерес е изкривена. Това са другомислещите, които църквата не е приела. Понеже богомилството проповядва истинско християнство, фалшивото християнство не е устояло. И до сега не устоява и не разбира, тъй като там има причина. Така. Богомилите не парадират с религия. Те проявяват истинската си любов към Бога. Богомилите са намерили ключът, който отключва вратата към Бога. Този ключ е богомилската вяра, но тя е била скрита от църквите. Богомилската вяра е пазена и скрита, но тя се изяви на кладите. Там се вижда имаш ли вяра или някакво мечтаени илюзии. Там става ясно. Тя се изяви на кладите богомилската вяра, но пак остана неразбрана, понеже в човека има нещо древно и застанало, голям застой. Учителя го нарича хипноза 4-та степен. Това е вяра, пазена още от древността. Апостолите на Христос също са я криели. Това е друг род вяра. Това не е вяра от ума. Това е вяра от любовта. Вяра от друго измерение. Тези, които нямат тази вяра, са избягали от истинския Бог. Тази вяра е метод, който преодолява смъртта и човешката природа. Защото вяра, която не преодолява човешкото и смъртта, не е истинска вяра. Който владее силите вътре в себе си, той владее и силите, които са отвън. Вътрешната сила е по-мощна от външната и чистият човек може да я задвижва, т.е. може да задвижва Бог в себе си. Богомилската вяра е забравяне на църквата и света. Тя е друг път. Богомилската вяра е създаване на Бог в себе си. Не на църква и религия, а създаване на Бог в себе си. А не на храмове отвън. И затова учителя казва, тук в едни календарчета, които сме ви подготвили после за подарък, учителя казва, ако нямате Бог в себе си, всички храмове са безмислени. Колкото искаш ходи на църква, каквото искаш прави. Ако нямате Бог в себе си, много отдавна богомилите бяха заявили любовта си към Бога. Още преди слизането си на земята. А на земята Бог допусна кладата, но за съвършените. А за грешните и за земните кладата беше неуместна и неприложима. Така, втората лекция, така наречения непокорния свещеник или по-богомил, наречен още опасния свещеник, понеже изоставя фалшивата църква и вяра и тръгва по истинския път. Какво казва той? Първо, по-богомил произлиза от живота на Бога и понеже е познавал Бога, искал е да донесе този живот близко до хората. Който иска да стане син на Бога, казва по-богомил, не трябва да служи на църквата, а на Бога. Забележете прости думи. Не трябва да служи на църквата, не едно и също, а на Бога. На друго място казва, свещениците това са дяволи, облечени в скъпи дрехи. Много неща казва такива. Но той не означава, че той е критичен. Това е сам Бог изобличава старото човечество, старата църква застоя, за да може да тръгнат към Него, понеже Бог обича всички души. Разбира се, че той е любов и някога ще помогне и на застоя, но в други прераждания богомилите са искали да съкратят пътя. Тук не изобличава по-богомил, той става изобличител, но той е инструмент на Бога, за да събуди нещо в застоя. Така че не става въпрос за осъждане. Така.
Всички църкви са създадени, казва поп Богомил, от дявола. Бог не строи църкви. Бог си строи единствено храм в сърцето на човека. Смешно е да се изповядаш на свещеник, че той да ти прости. Само Бог може да прощава. И то без посредници. Истинската изповед е дълбоко вътрешна, а не външна. Тя е пред Бога и пред никой друг. О, братя мои, казва поп Богомил, свещениците са грешници. Те са чада на смъртта. Моята голяма радост е, че църквата ме отлъчи от себе си, защото аз търсих Бога, а не дяволът. А от Бога аз не съм отлъчен. Да се отлъчен от църквата е Божия благодат. Много смел свещеник, много неща е казал подобни. Църквата е храм на змията. Владиката е главната змия, а хляба насъщен му са доходите, имотите, лъжата и адът. Христос не е църква, Христос е любов. А имаш ли любов, имаш Бог. Нещо по-важно от църква, от храмови и така нататък. Най-големият грях на църквата е, че тя иска да подчини Бог на дявола. Така казва поп Богомил. Разбира се, не може. А това е грехът на греховете. Самия опит. Не дължим почит на кръста, казва поп Богомил, а на любовта Божия. Кръста го отричаме, приемаме любовта. Наистина, ако нямаш любов, всичко е вече трагедия. Ние палим любовта в себе си, а не свещи. Отново просто казано. Ние палим любовта и учителя казва, няма нужда да палиш свещи. Ти трябва да си живата запалена свещ. Любовта е насъщния хляб, духовния хляб. Който е изгубил Бога в себе си, е изгубил насъщния си хляб. Каквото и да еде, някои ми разправят голямо вегетарианство. Жито, яш цял ден жито, все едно. Любовта към Бога е решаваща. Нищо няма да ти помогне житото. Ако искаш го яш и в загробния живот. Така. Значи, истинският Богомил, който има любов, яде вътрешния хляб. Не сътворения хляб. Те го наричат в молитвата си Отче наш, дай ни свръхестествения хляб. Хляба надсъщния. Така, думата хляб е Божие таинство, Божие дарение. Думата хляб е светилището отвътре. Що е църквата, казва поп Богомил? Сляпа змия. Сляп път на развитие. Църквата има тъмно отношение към истината. По-добре е, казва, забележете, поп Богомил, по-добре е да паднеш в пропаст, отколкото да попаднеш в църква. От пропастта има измъкване. Опасно нещо е църквата, ако стане навик и особено ако се кръстиш, както ако гласуваш за партия. Обяснявал съм го. Човек, който е гласувал за Бога и за истината, никога не гласува за хора. Никакви хора. И който е гласувал, Божията сила в него може да го избави от всичко. Тя е по-силна от цяла държава, от целия свят. Но вярата трябва да е богомилска. Така. Църквата, това е старата змия, старото невежество на света. Тя няма обожествяване в църквата. Когато си в църквата, ти си вътре в гроб. Когато си в Бога, гроб няма. Църквата не търси истината, тя е заспала в ритуала. Както знаете, той е бил свещеник, всички тези неща ги знае. А учителя казва, че той не е ангел, а архангел. Затова той може да вдъхновява ангели. Що е църквата в света? Това е старата греховна душа, която е в падение и трябва да се изкупи. Даден е някакъв шанс. За сега църквата няма достоинство, защото няма душа, няма любов. Имитира душа, имитира праведни думи, но няма любов. Църквата е убиец на истината. В църквите живеят демони, духовници. Голяма глупост е чудото да възкръснат костите на глупака.
казва поп Богомил, понеже някои вярват, че ще възкръснат. Глупавите кости никога няма да възкръснат, защото няма нужда безумието да продължава. Вижте колко прости обяснения. Що е възкресение? Възкръста. Възвисяване над кръста. Това е отново любовта. Колко просто казано. Монасите в манастирите що са? Те са скрити лисици. Той ги е видял. Те са скрити лисици в тесни килии, в тесни дупки, в техните дупки. Истинската църква, това е малката стаичка на душата на всеки човек. Всяка къща е църква. И тук, в своя дом, човека трябва да срещне своя Бог. Бракът е смъртен грех, но ако в основата му е божествената любов и неизменност към Бога, той вече е над закона. Той вече влиза във висшия закон. Чрез обикновения брак дявол увеличава себе си и своето царство на земята. Аз и преди съм ви казал, той казва, църковният брак не е таинство, а прелюбодейство. Няма таинство за неозрели хора. Може да си въобразяват, но няма таинство за неозрели хора. Бог е избрал еретиците, казва поп Богомил, за да посрами фалшивото и нереално християнство. И втората идея кратка, с която ще завърша поп Богомил. Поп Богомил не е земно явление, а Божие явление, което църквата не разбра. Той искал да покаже на България истинската духовност. Не религия, не ритуали, не притрупани излишни неща. Истинската духовност. Той казва, пътят на църквата е безплоден. Църквата ще изгуби себе си в змията. И учителя казва след време, и вълците няма да влизат там. Не хората, и вълците, на които са даде и разберат за какво става въпрос. Истината не се страхува от църквата, казва поп Богомил. Тя ще разруши църквата в определеното време. Земното устройство на живота не е Божия воля. Бог иска духовна устроеност. Поп Богомил е рушител на човешки илюзии. Той издига духовното начало, а не човешкото. Защото човекът е човек, когато е духовен. Свещениците, това са дяволи, както казах, облечени, казва той, в скъпи дрехи. В църквата усърдно работи змията и поробва своите си. Поп Богомил е изнасял истината и го водили другомислещ. Той казва, и змия ехидна е това изкривено християнство. Той искал развитие, а не застой. Но църквата избрала застоя. Злото избрало застоя. Човекът е произлязал, казва поп Богомил, от историята на Бога. Няма нищо общо с маймунските неща, но на едно място учителя казва, ако някой вярва, че е произлязал от маймуна, той ще стане маймуна. Ако си вложи вярата и всичко, няма проблеми след време. Така. Вярата на богомилите е нещо, което беше създадено тайно и дълбоко вътре в тях, още преди сътворението. Богомилите са особен народ, който не може да срещне по пътя си противник, включително и смъртта и кладите. Те преминават през смъртта, защото вяра, която не може да мине през смъртта, не е вяра. Много хора в света са били смели, но само вяра се изпълнена с любов към Бога. И любов към истината са истински благословени. Само тази вяра работи за новия свят. Църквата е привидно християнска и затова тя се кръщава с вода. Защото, казва поп Богомил, ако се кръсти с огън, тя ще умре. Турците наричали гроба на поп Богомил голямо светилище. Забележете, много турци са ходили там и са го наричали гроба му
голямо светилище. Не малко, не просто, а голямо. По пътя на църквата никой не се спасява, казва поп Богомил. А най-неспасени са свещениците. Много от вярващите погиват, потъват до някъде, но свещениците потъват до дъното. Поп Богомил им казвал: нашите книги може да изгорите, но нашия дух никога. И после казва: ние не действаме със зло, защото ще въздигнем злото. Църковното християнство е измама, разпад. Той е разложен труп и няма спасение за него. За църквата не е определено възраждане. Самия Боян Магът казва: на църквите отнето развитието. Разбира се, някъде има единични хора, някои монаси и така нататък, има душички хубави, но това са единични случаи. Като цяло отнето е развитието. Така, исках да бъда по-кратък, пак ви напомням следващата лекция на 17 май. Ако имате някакви въпроси, ще ви слушам. Къде е гроба на поп Богомил? Лично аз не го знам, но иначе имам една снимка, една статуя сега ми правят на поп Богомил. Само мога да кажа, образа му е нещо страхотно. В очите му никакъв свят, никакво сътворение, никакви църкви няма. Само Бог е истината. Начинът, по който гледа, това е страшно лице, нещо изключително съхранено, както и да е. Не знам точно къде е гроба, след време сигурно мога да го разбера, ако стигна до там. Знае ли се къде е гроба на Дънов? И каква е причината, че боговилството тъкмо в България се явява? За пръв път в Европа боговилството в България. По принцип истински учения са явявали в Атлантида, още първата раса Моахали, после Толтеките, после в Египет. Значи голямо число богомили са изпратени, защото Бог иска да сключи съюз, единство с българския народ чрез тези същества. Но понеже много хора са го приели, стотици църкви, книги, обаче страха от истината от църквите е бил много голям. Много книги са горени, почти нищо не е останало, но в края на краища всичко се възражда. Книгите се намират иначе в Малта, богомилските книги, голяма част, както и да е. Но гроба на учителя, първо учителя няма гроб. Той казва: и ученик, който е в гроба, той не ми е ученик. Значи въобще не говорим за гроб. Той още него ден го е нямало в гроба, но както и да е. Но тук аз подготвям една книга, става въпрос за съхраняване на тайната. Значи подготвям една книга "Поговорки и пословици на Атлантида" и там се сещам сега за една поговорка, казва: ако искаш да опазиш една тайна, никога не я узнавай напълно. Това е начинът да опазиш една тайна, нали? Гроба на учителя е по-дълбоко от тайната. Всъщност той никога е нямал гроб, защото той не може да умре. Той казва: аз никога не съм умирал. Просто той няма... Там за смърт не се говори. Това е... Привидно има един гроб на изгрева, но то е... Там някой да се утешава, да кажем, и да кажем все пак покорно. Това е място. Да, място. Да, мястото, но всъщност няма място. Учителя е навсякъде, няма място. Значи... Само в София къщата, където изживяла. Да. Минала покрай нея. Значи... Съществува, де възстановена, било е залечено, но сега отново е възстановена. Сетих се за една друга поговорка, пак атлантска. Значи казва: смъртта има крила, които животът не познава. Така че смъртта, тя не е смърт, то просто смърт няма, той го е казал, най-голямата лъжа. Но много хора са повярвали, други са повярвали, че са човеци вместо духове, вместо души и така нататък, но някои такива неща работят. Така, добре. Значи на 17 май ще продължим, носим ви някои книги. Още въпроси не може ли? Добре, да. Значи мен ме вълнува много, къде остава нашата свободна воля, визирайки хрониките Акаши? Първо, свободната воля е една голяма илюзия. Защото има само една воля.
И обаче, ако ти си посветиш живота на Бога, ще стане единство. Бог така ще изпълни, че ще се реализира твоята свободна воля, която е Негова Божия воля, която е истинска. Така че в пълния смисъл на думата свободна воля няма. Илюзия. Като идея, като понятие съществува, нали? Както уж има време, то няма време, но за някои хора даже и студено време има, защото нямат вътрешна печка. То няма нито студ, нито топлина, но на хората им действа. Нали? Но всъщност, ако ти си казва учителя, трябва да умееш ученика. Трябва да умееш да се сприятелиш с вятъра, с студа. Ако го направиш приятел, къде е студа? Нали, както можевите си играят. Нали? В Сибир стигало минус 70 градуса. На минус 10 отварят прозорци, въобще ни го горят за време. А тук има хора от август, почват да треперят. Значи всичко искам да кажа. Много относително, както и свободната воля. Мислиш, че има. И най-малките, особено когато си посветиш живота на учителя, и най-малките подробности в твоя път са Негова воля. И ако не осъзнаваш, защото той помага, защото една подробност може да ти промени целия живот. Или една случайност. Какво е случайност, казва учителя? Законно друго измерение. Няма случайност. Та случайност, която ти променя целия живот, как така? Как е случайност? А ти променя целия път. Така че всичко се ръководи от една воля и свободната воля е само привидна. Въпросът е все по-съзнателно да се отдадем на духа. Точно за да. Значи аз сега съм за първи път на тия лекции и аз в принцип съм вярваща, адвентистка съм и намирам много прилики в това, което вие прочетахте с Библията. Например, когато говорихте, че Бог използва дявола, пред мен изпъкна примера с Йов. Той беше точно атакуван от Сатана, за да може да изпита неговата вяра и неговата преданост. Сега, вие казахте, че учението на Христос било малко като че по-леко, на Петър Дънов било по-задълбочено. Не съм много съгласна, защото Христос също проповядва. Тоест, той, например, в синагогите никога не е ходил да проповядва или да се моли. Той винаги се е молил под открито небе. Значи в синагогите ходи само не да проповядва, да, и да лекува, но да се моли никога. След това самия Христос казва, че не е важно обрязването външно, важното е вътре да си обрязан, в сърцето, да си по-близо до Бога. Вярно е, че църквите, особено православната и католическата църква, са в голям застой, но все пак църквата има известна роля. Значи църквата, това е организацията, това не е сградата, в която ходим. Думата църква значи организация. Значи аз лично, когато съм в къщи, реша да се моля или да чета и нещо все ме отклонява, или телефон ще звъни, или някой ще дойде. Докато когато отида на църква, на богослужение, аз просто отивам с нагласата и никой не ме отклонява от това, от тази моя нагласа. Сега, аз съм и също историчка. Напоследък чета много книги въз основа на това, че Мария Магдалена и Исус са били всъщност... Познаваш ли Агоп? Не, семейство, че са имали някаква връзка, не само духовна, но там, защото богомилството след това се разпространява из целия свят. Под името катари, абигойци, това са също богомили. Но в тези книги ми направи впечатление, че пише, че родоначалникът на богомилството не е по-богомил. Разбира се, Боян Мага, ние сме говорили за него, днес спестих една лекция да не става, но предния път говорихме. Това ми направи впечатление, за Боян Мага е книга подготвяме, той е върха всъщност. Както и да е. Значи първо, да ви кажа нещо. Този Боян Мага на Петър ли брата? На Симеон? Да. Значи на Симеон е син, минало са били братя, а в той прераждане му е син, близък, както и да е. Значи, когато казвате за организация, първо нещо, важно да го разберете. Организацията е вътре във вас, няма църквата. Значи ти можеш си в пустинята, навсякъде ти трябва
Значи преди време казах нещо в София, което някои не го разбраха, няма значение. Отишъл някой на вила, една полянка, много хубава тишина. И там получавал нещо. Викам, тишината трябва да е в тебе. В света, там където багери, такова шума трябва да го вкараш трето суко, да го превърнеш слънце, да го обикнеш. И там, където има шум, там трябва да е твоята тишина. Значи организацията не е където ходиш. Това си ти. Като идея ти го казвам. Да, ако имаш мир с Бога, ти имаш мир с себе си, оттам имаш мир с хората. Значи нямаш нужда някъде да ходиш да се нагласяваш, защото ти си самия. Нито на икони да се молиш. Да. Така. Значи сетих си за настроението. Значи, как беше? Единият случай е, отишъл на лекар и казал, докторе, много ти се моля, направи ма шизофреник. Доктора се чуди, какво е тази? Всички отиват да оздравят, той иска деличност, шизофрения, раздвоение. И доктора се чуди, казва, не мога, много ти се моля, много съм сам, самотен съм, искам да си говоря с някого. Много тънко послание, както преди човек е искал да се отдели от Бога и е поискал да е сам, ето ти сега сам, обаче има и смърт, нали? Въобще много такива и календарчета.